Уважаеми зрители, добра среща! Днес всички тук в студиото и надявам се с всички вас пред екрана на Българската национална телевизия ще празнуваме рожден ден. Рожденият ден на една от най-големите певици на българския фолклор. Гласът ѝ е ярък, неповторим, висок, завладяващ, всепомитащ. Глас, който идва не от инструмента и от гърлото, а от сърцето ѝ. И така, нашата юбилярка, приятно ми е да кажа, добре дошла на всички гости, но най-вече и на нея, Калинка Вълчева, неотразимата Калинка Вълчева. Честит юбилей! Калина, честит рожден ден, да си жива и здрава и още дълги години да звучи твоя красив и неповторим глас. Днес, уважаеми зрители, тук при нас в студиото са колеги, приятели на Калинка Вълчева. Заедно с нея ще си поговорим за пътя ти през годините. Разбира се, тя ще ни попее и ще видим много нейни песни през годините, останали в Златния фонд на Българската национална телевизия. Сега в началото предлагам да попътуваме назад във времето с неповторимия глас на Калинка Вълчева. Уважаеми зрители, всъщност юбилеят на Калинка Вълчева отмина. На 18 октомври беше. В Тервел имаше един прекрасен концерт. Доволна ли си така от отношението към теб от твой край, от твоята община? Не само в Тервел. Първо искам да кажа, че в момента все още върви изложбата с песните на Калинка Вълчева. Компакт-дискови плочи, снимки, много, всички мои награди, които Къде съм получавала от нашите. Това нещо е в Тервел, в град Тервел. Също концерт в Бургас, юбилеен, там ми организираха. В град Тервел на 20 октомври.
беше концертът. На 21-ви беше в град Добрич. Всичко мина много добре, всичко беше много добре. Радвам се на голяма публика, на много почитатели мои и така нататък. Калина, когато за първи път чух гласа ти, разбира се, от грамофонна плоча, още като дете, на село, пускайки старият грамофон, знаеш, аз не можех да повярвам, че този кристален и ясен тембър е на човек. Тези височините, ти си много висок сопран, може би един от най-високите в България, фолклорни гласове с тези височини. Всеки следващ тон нагоре си казваш, о, то може и още, и още, и още. Кога и как усети, че музиката ще бъде и пеенето твое признание? Знам, разказвала си ми за несвършената работа като дете, за теникията на главата. Да, всичко да. Това е много хубаво. И все пак, осъзнатата певица Калинка Вълчева, кога се появи? Ами, може би... Много пъти съм казвала, откакто се помня, аз харесвам, обичам народната музика, народните песни. Няма да забравя как лятото, голямите горещини, слънцето е напекло, майка ми, лелите ми, целият там родът, те понеже се събираха всички и работиха заедно, обработваха земите си и пееха жатварски песни. Аз исках да запея като тях, вървях след тях и исках да запея като тях. След време слушах моята голяма любима певица Вълкана Стоянова, към която се стремях да стигна. Твоят именно идол, да. Майка ми и Вълкана Стоянова ме накараха да запея така и да заобичам така народните песни. И да се стремя все по-нагоре, по-високо и по-високо да пея. През годините, кое беше в повече? Възторзите, успехите или разочарованията? Или кое помниш от това? Просто не помня да съм имала разочарование от публиката, от страна на моята публика. Имало е... Имало е такива моменти. Ами много хубаво, ето ти си наистина... Знаеш ли, това ме... Аз не случайно те питам, ти избегна отговора, ама нищо. Да. Ти си един непоправим оптимист. Това ме винаги ме възхищава в теб. Аз от теб не съм чул нито негативни оценки, нито лоша дума. Ти се така тая вяра в доброто си я носиш в теб и така вървиш през времето. Аз от разочарование от публика знам, че нямаш. Знаеш ли, говорим за песните, за музиката, ще те насоча към радиото и всички ние знаем, че те бяха нарекли в ансамбъла и в радиото магнетофона. Да. Защото твоята музикалност, твоята дарба от Господ е толкова голяма, че ти чуваш една песен и я запяваш като своя. Предполагам, че си учила много лесно песните. Ти имаш разкошни песни с много дълги текстове. Помниш ги всичките. Ще стигнем и до книгата. Но сега за радиото. Как попадна в националното радио? Ами как попаднах? Значи, моята мечта беше радиото. Беше радио хора, радио ансамбъла. Винаги съм слушала този хор, този оркестъра на радиото и това си ми беше мечтата. Исках да бъда в радиото, но си помислих, че мен няма да ме приемат. Мислих си, кой знае какви гласове има в ансамбъла и мен няма да ме вземат. Обаче, като се явих на конкурса, мисля, че бяхме 57-8 жени само за едно место за най-висок глас, за сопран. И аз като се появих, изчаках, след като останаха десетина жени и тогава реших да се явя, да ме чуят. След като ме чуха, викат край, ти си. Конкурсът приключи за всички останали. Конкурсът приключи, но конкурсът беше 3 дни. Всеки ден отсеждаха и така. И аз си останах 3 месеца. Бях без заплата, просто и така си работех. Пробният период. Много, много лошо време беше за мен, но издържах. И накрая, като ми дадоха заплатите за 3-те месеца, аз събрах хора и оркестър, заедно една голяма маса и всичко замина. Ето големия критерий. Ето това
да се създаде и да възникне феномена мистерия на българските гласове. Всички вие в този хор, блестящи солисти, всяка със своята ярка индивидуалност, с неповторимите гласове, не напразно си се притеснявала, защото след това си работила с всички свои колешки. А, някои всички не се притесняват, но както казваше Гугл, в който няма глас, той така не се притеснява. За да стане мистерията на българските гласове, записали сте безкрайни шедьоври. Какво беше това време? Според мен е било време на възход и на много удоволствие. Само искам да вметна, работа. Че твоите песни, това е, казвам твой, защото ти ги направи, да, такива, да, с гласът си на Атмаджадо Мастрахило, за Блея Лаганце. Те са в албумите на Марсел Силие. Прекрасен звук. Квартета, двете турлашки песни. Да. Всичко е едно изключително високо ниво вокално, майсторство наистина от висша клас. Значи това за мен беше много велик период. Много хубаво време. Тогава бяха наистина гласовете на България в този състав и много добри музиканти и колеги. Какво да ви кажа? Бях много щастлива, че бях в този състав и че съм имала възможност да работя с Коста Колев, Красимир Кюрчийски, Стефан Мутафчиев, Анастас Наумов. Много, много добри, всички много добри композитори. Ще кажа нещо, което не знаеш. Красимир Кюрчийски за теб, може и да го знаеш. Той каза, станаха шедьоври тези песни, защото големия композитор срещна голямата певица. Ние може да си напишем много неща, но те, ако не се изпеят така, както трябва, се помитащо като Калинка Вълчева, като останалите солисти, да не ги изреждаме, няма нищо да стане. Сега прекъсваме за малко разговора, за да видим още песни с златния глас на Калинка Вълчева. Празник е днес студиото ни Денашенската музика, защото отбелязваме 80 годишния юбилей на нашата любима Калинка Вълчева. Как живееш обаче днес? Ясно е за годините, за многото песни оставила си страхотно наследство. Днес обаче? Как да живея? Мисля, че за сега съм все още добре. Обичам да си стоя на село, в моето родно село. Повечето рядко, по-малко стоя в град Добрич, защото обстановката в града, в апартамента ме потиска. Хубаво ми е, когато съм на село, направя си кафенчето сутрин, изляза пред беседката, пия си кафето, слушам пиленцата, славейчета като пеят и се чудя как не повтарят една фраза. Много, много е приятно, много е хубаво на село. Обаче, освен всичко това и тази идилия, ти не спираш да пееш. Гласът ти звучи прекрасно. Къде е тайната на това дълголетие? Банално е това, което питам, но ми е интересно. Защото много хора си мислят, че това няма да ги... ще ги споходи такова дълголетие, ама не винаги се получава. При теб се е получило. Дарба ли е само или нещо друго има? Ами, може би дар от Бога. Не знам какво ще е. Но 80 години...
Не знам кога минаха, просто така неусетно минаха 80 години, години в търсене, събиране, изпяване и така създаване на нови и нови неща. Стотици песни съм изпяла, съм запяла. Отначало нямаше касетофони, нямаше магнитофони, всичко съм изучавала по слух. Съм учила, като съм стояла по седянки, белянки насам, натам, пожътва след майка ми и така нататък. После вече излязоха касетофоните. Аз тръгвах из цяла Добружа и събирах нов и нов материал, стари такива автентични песни. После ги изработвах и ги изпявах. Много от тях съм изпяла. И ги предаваш на твоите следобници и ученици. Да. Предавам ги, да. Говорим за тях, да. Ти си човек, който, освен че раздава таланта си на сцената, раздаваш го безрезервно и на поколенията изпълнители след тях. Твоите следовници, ученици, да споменем. Аз не се притеснявам, че моите песни ще се пеят, ще ги пеят други и че за мен няма да има. Песни има много. Песните са дадени, създадени за това, че трябва да се пеят и от младите поколения. Лошото е, нали, че много от младите поколения вземат песни от старите изпълнители, от хубави, популярни песни, развалят ги, правят ги, не знам на какво, което няма никаква връзка фраза с фраза. И казват, че са тяхни, че те са авторите. Не, те не са никакви автори. Това е пълно безобразие. Ние много пъти сме го говорили тук, за това авторство мнимо и фалшиво. Кажи ми, обаче в тая връзка, българския вокален стил, фолклорен вокален стил, запазваме ли го или то изчезва? Как мислиш? Ох, лошо. Нещо не ми харесва в последно време. Всички тръгнаха да пеят мързеливо, носово. И с една поп-бленда такава странна. Не знам откъде. Аз знам откъде дойде и от кой дойде. И това подражание... Аз знам. Всички се стремят да вървят към странжа, към странжанското пеене. Обаче те не пеят както трябва да запее една странжанка, нали, хубавите странжански песни. Те, защо тръгнаха да пеят така носово и мързеливо? Пак ще го повторя. Ти го казваш и на твои ученици, следовници, говорим го и тук. И нещо няма май кой да ни чуе. Що става така? Има. Има някои деца, които ме слушат. Например, дано да не се впусне. Много се радвам за Петя Панева. Много се радвам за Мария Стефанова, Донко Марков. Едно момиче има ново, Пресияна Леонидова, които и ме слушат. Слушат ме и пеят така, както трябва да се пее една българска народна песен. Това ли е на вокалния стил? Защо ти казваш носово, затворено? Аз бих казал, че те нямат и изобщо част от вашите гласове, вашите, казвам, на златното поколение на българските изпълнители. Защо не се стремят да отворят по този начин, да не пречат на звука? Нямат, защото мислят, че ги мързи, че са мързеливи. Те трябва да изработват, трябва да работят върху гласовете си и така както аз съм се развивала, трябва да се развиват. Мързеливи са, не им се работи. Постоянство, а не бързата слава. А много е лесно да вземеш... Да си заснемат клипа. И сега го повтарям, това е един композитор ми каза, една млада птица му казала, видя ли ми клипа? Той е казал, преди това трябваше да кажеш, чуй ми гласа, ма нямам какво да чуя. Много е лесно, много е лесно в днешно време да вземеш готовата стока. Все едно отиваш при някой градинар, вземаш му стоката и изнасяш на пазара. Много е лесно да изнесеш всичко това на пазара. Днес за какво си мечтаеш? Днес, сега. Ами, мечтая се да има, да се раждат все по-добри изпълнители, да има много и да пеят чистите български народни песни. Мечтая се, колкото години Бог ми даде, ако мога да пея, докато съм жива, докато мога, това ще бъде добре, ще бъда благодарна. Сега, уважаеми зрители, прекъсваме за малко този изключително интересен, надявам се, разговор с Калинка Вълчева, защото имаме една много-много специална изненада за нея. Тук в ефир, заедно с нашите гости и вие, уважаеми зрители, ще станете свидетели на една изключителна, така, на едно изключително внимание към Калинка Вълчева. Тук специално пристигна господин Станислав Почекански, председател на Съюза на музикалните и танцови дейци в България, за
да изненада приятно. Заповядайте, господин Почекански, Калинка Вълчева, с нещо специално за нейния юбилей. Скъпи приятели, уважаеми зрители, изключително развълнуван съм и имам честта и удоволствието да връча най-високото отличие на Съюза на българските музикални и танцови дейци – кристално огърлие за изключителния принос в развитието на българския музикален фолклор, на народната певица, на голямата Калинка Вълчева. Честито! Благодаря ви. Благодаря ви. Ето е и грамотата. С респект, уважение към цялостната ви дейност, към всичко, което сте направили за българския музикален фолклор. Честито. Аплодисменти. Благодаря ви, господин Почекански, че точно нас, фиденашенската музика, тук в студиото, решихте да връчите тази голяма награда. Честито още веднъж и от нас. Бъди ни жива и здрава. Сега отново прекъсваме разговора, за да със следващото изпълнение на Калинка Вълчева от Златния фонд на Българската национална телевизия. Студиото ни е пълно, видяхте, уважаеми зрители, с колеги, приятели, следовници, почитатели на Калинка Вълчева и съвсем нормално да е така. Сега, скъпи наши гости и най-вече гости на Калина, очакваме вие да кажете това, което усещате и чувствате за Калина Вълчева. Юлия Цанкова, наш колега, журналист от Националното радио. Заповядай, Юля. Благодаря. Добре, че каза какво чувствате, защото когато запее Калинка, имам чувството, че цял сноп от слънчеви лъчи отразили златото на Добруджа и един звън на кристални чаши, той пък е поел от блясъците на много каратов диамант. Този диамант точно, според мен, това е нашата българската духовност и родолюбие. И не случайно го казвам за Калинка, защото когато започна песента «Я изгрей, изгрей», всичко става в светлина. Аз мисля, че сега тук може да затъмни даже прожекторите на студиото, защото толкова много, ти каза позитивизъм, аз мисля толкова много положителни неща изпращат нейните песни. И когато се срещахме по времето, когато беше в Англия, пристига тук, носи записи с съпровод на мандолина или на виола с Мартин. И въпреки всичко, тя иска нашия българския глас, начина на звукоизвличане. Не знам, но си искаше да покажеш българския глас през цялото това време. Даже се шегувахме по нашенски, че канал под Ла-Манша не е достатъчен. За тях с Мартин трябва да има нов канал, който да свързва Контри и Добрич, ако си спомняш. Да, същото да. Беше и в Бретан, когато се връщаш оттам, изпълненията с френските музиканти, ти пак искаш да наложиш нашия българския глас. И затова, когато казах за този диамант на нашата духовност, споменах и родолюбие, защото ти го показваш. Ти искаше да се връщаш тук, ти се радваше, да, когато беше в България. И нещо, тук говорихме за твоите песни. Да, ти имаш много ученици. Да, ти им даваш песните, ти знаеш, че има кой да продължи. Но това, което на мен ми прави много силно впечатление, това е, че ти не си ревнива. Стига песента да е поднесена хубаво, както трябва, да е запазен или ритъма характерния, в който са твоите песни, сборенка, данец, ръченица, няма да ги изреждаме, или пък тази мелодия, която говори сама по себе си и разкрива цялото това богатство, което ти си събрала и искаш да го предадеш на някого. Ако позволите, нека и аз да честитя
рождения ден на Калинка и да ти кажа, че си за мен една от най-уважаваните, но и най-обичаните певици. Благодаря. Живи и здрава! Благодаря. Благодаря. Юлия, благодаря. Тодоров има много неща да каже, но има и много интересни истории. Мен ми се ще, бе, на каквото решиш, заповядай. Калинка Вълчева я познавам от 8 декември 68 година. От един студентски празник. Тя тъкмо беше участвала в тази младежка Олимпиадата, дето беше. На Световния фестивал. Младеж. Да, тогава беше. Беше излезла една малка плоча. И от тогава за 44 години съм имал стотици срещи. Юлия каза много добре. Аз съм бил и в Англия, и виждал съм и английската, и френската публика, как я приемат. Едно характерно нещо за Калинка Вълчева е, че тя пее както е сама, така пее пред един, пред пет и пред 5000 души. С такава отговорност аз съм бил с нея на най-различни мероприятия. И другото, което е, ако в дадена компания никой не се сети да я покани да пее, тя ще направи така, че да запее. Така правеше Петко Дачев. Той се оставяше акордиона на масата, някой да не забрави да го покани. Така че Калинка Вълчева е дала много за нашия фолклор. Прочула е и в чужбина, и за тия ученички, които говори сега. Нали, радвам се, че нейни ученички. И публиката много я обича и тя излиза, както каза Юлия, с замах на сцената, с подвикванията по време на акомпанимента и излиза и почва да пее. Така че Калинка Вълчева да е жива и здрава, нали, още много години, за да може да я слушаме и да я се радваме. Благодаря ти, прекрасни думи. Наистина тя няма насита, няма насита на пеене. Сега, уважаеми зрители, още песни на Калинка Вълчева. Уважаеми зрители, Калинка Вълчева искаше да покани много гости. Тук разбирам това желание, но няма как да ги съберем толкова много хора в студиото. Но ми каза, че две певици трябва да бъдат непременно тук. Това са Мария Лешкова и Елена Бошкова. Ето ги, сложили сме ги и до теб. Вашите думи, вашето вълнение, вашите впечатления за работата ви с Калинка през годините. Знам, че са много, ама... Ами, моето вълнение започна още в началото, когато я чух първите записи по Българското национално радио. Аз бях изумена от този глас, не можех да повярвам, че това нещо се случва и наистина го чувам. Това е второто поколение, всъщност певици, което запя по радиото. И то говорим за най-добрите певици, които започнаха да правят записи. Обаче имах щастието, бях може би 18 годишна, когато за първи път я видях на живо, на Петрова нива. Беше дошла с малката група на Стоян Величков, Румен Сираков и Мишо. Да. Така, бяхте поканени като гости на фестивала, на събора по-точно. А аз като самодейка от Сливен, в Сливенски ансамбъл, ние имахме наша си програма. Тогава видях това чудо Калинка Вълчева на сцената, какво може да направи. Представете си, тя е била на 28 години, сигурно. Каква сила, каква мощ, каква енергия, какъв драматичен глас, изключително впечатление. Бях просто поразена. От съпровода, от тези страхотни музиканти, тя е артистка превъзходна на сцената. Омагиосва с първите още звуци, които излязат от нея. След това вече започнахме и по-близките си отношения заради работата, която тя, съвместната работа, творческа с съпруга ми.
много пъти е гостувала. Дори Магдалена веднъж заспа под трапезната маса. Чак тя разбра след 2 часа, че Магдалена спи, защото тя пееше при цялото време, беше дошла с готовите отсвири. И Коста каза, ами, аз нямам какво да правя вече, бе, Калинка, ти дойде съвсем подготвена. Тя му изпяваше и припевите, беше подготвена с абсолютно всичко от край до край. Така че това е една емоция. Това е един взрив от енергия, от можене, от талант. Аз се изумявам, понеже другите говорихте за песните, и единственото, което мен така, как да кажа, винаги ме е вълнувало и искам да си го представя, защо се случва така при нея, това е нейната работа и вокално майсторство в бавната песен. Тя има, ако сте забелязали, характерно на края на всяка фраза, тя завършва с едно, все едно в гърлото и пада някаква клапа. Тя така завършва фразата. И не, че няма въздух, тя има въздух много още да продължи, обаче така добре е предвидила каква трябва да бъде формата на песента, да не я разводнява тая бавна песен прекалено. И го няма при друга певица това. Значи тя пада на края на фразата, тази клапа, в гърлена клапа, и ти искаш още да продължи това нещо, това, тая магия, след това следващата фраза, пак да я слушаш. Забележете го това в нейните песни, когато я слушате, че наистина ще го усетите това нещо, което е магнетично, изключително. Аз само искам да ви пожелая здраве, живот и да се радва от сега нататък на всичко това, което е направила през годините. Благодаря. Благодаря ми. Елена Бошкова. Много са спомените ми за Калинка Вълчева. Когато 72-а година попаднах в ансамбъла на Българско радио и телевизия, аз я погледнах тази Калинка и когато чух гласа ѝ, имах чувството, че тя е изтъкана от ноти и че първо се е родила с нотите в кръвта си, а след това кръв. Защото тази пъргавина в гласа ѝ, това чувство, което тя изразяваше с своите песни, с височините, които вземаше, тя направи такова силно впечатление в душата ми, остави, че аз реших, че трябва да изуча тази певица, трябва да я чуя, трябва да науча нейни песни. Всичко, което можеше да се хване от нея и за сценичност, и за поведение, и за лицеизраз. Всичко това говореше за много музика. Тя е една вселена от музика. И то музика, отдадена на българския фолклор. Имам един прекрасен спомен с нея. Отидахме на един концерт, закъснявахме, разбира се, и публиката търпеливо чакаше. Тя обаче от вратата започна пеенето и не спря 2 часа да пее. И си спомням думите на един наш композитор, Димитър Динев. Той казваше: Казъм, не се плашете от много пеене. Брадвата колкото повече сече, толкова повече се изостря острието. Това за нея се отнася. Тя не спира. Това дълголетие, което има в пеенето, това е на базата на много труд към таланта присложен, много старание. Тя е живяна в тази музика, в този фолклор. Тя е влюбена в него. Тя е битувала, разбира се, с тези песни и няма как да се откаже никога. До края на живота си това е в кръвта ѝ. Това е нещо, което я държи жива, здрава, жизнена, търпелива, отдадена. Всичкото това нещо я поддържа. Всичкото това нещо и дава продължение на живота, на дълголетието и на пеенето. Благодаря ти за хубавите думи. Наистина тя е вулкан от музика. Сега отново прекъсваме за момент разговора. Още песни с гласа на Калинка Вълчева от фонда на БНТ.
Още от днешните ни гости предстои сега да кажат своите впечатления, мнения за Калинка Вълчева, но един от тях е много специален, защото е нейната дъщеря. Румяна Милушева, Руми, започвам от тебе, след това ще прехвърля на двамата кавалери топката, както се казва. Не знам, какво е да си дъщеря на Калинка Вълчева? Спомена и Мария в своите спомени и разговори, че непрестанно пее. Тя понякога сигурно не е забелязвала, че сте заспали. Тя живее с музиката. Аз съм и казал лично, Калина, ти като запееш, се променяш. Чисто визуално човек забелязва промяната. Ти отиваш в другото измерение, красивото измерение на песента. Та каква майка е Калина? Добра майка е. Винаги съм се гордяла с името ѝ и с нея. Искам да ѝ пожелая дълголетие, да е здрава и все така добра. Хубаво е това. Ники? Първо искам да ѝ честита хубава юбилей и дано да е жива и здрава и след 20 години пак да се събереме да по-така крупенна годишнина да празнуваме. Сега, за мен и моите колеги, очудващо, но минаха 35 години, откакто започнахме заедно да работиме. Ние сформирахме една камерна група, наречена Лосница. Запознаме с Калинка Вълчева Никола Атанасов, небезизвестния номер едно гайдар, все още в България. Нищо, че и той чукна 85, да е жив и здрав и той. И така с още трима колеги, пет човека, от които, нали, четирима музиканти и Калина. Четири много важни неща успях да разбера за тия 35 години. Освен певица, освен грандиозна певица, трябва да ви кажа, че Калинка все едно е завършила надфис пет пъти. Това е уникален артист на сцената. В един австрийски вестник от град, забравих наименованието, Клайнеца, и тук мисля, че беше, пише следното. Съжалявам, че нямах време да открия изрезки от вестници. Макар и да не разбираме какъв е текста на песента, по артистизма на солистката, разбираме, че става въпрос за голяма любов. Или за нещо бе. Значи тя е ураган на сцената. Излиза и всичко живо онемява, просто невероятен артист. Освен певица, разбира се. Другото, което е много характерно, и сме я питали, бе, Калинче, как ги помниш тия текстове, бе, те не са 50, 100, те са хиляди. Енциклопедия. И тя казва така, ами аз като запея, вика мелодията на песента, и той текст, вика, ми идва. Това, което и Тошко каза, значи, не на майтап, наистина, в трамвай, в автобус, Калинче, я запея някоя песен, и като е, всичко живо замръзва в автобуса. И другото много важно нещо, и с което ще приключвам, това е, за мен е признак на интелигентност, природна интелигентност, нейното чувство за хумор. Значи, интелигентният човек, освен че умее да се майтапи с другите, той може и да приема майтап, което тя го умее. Смисъл такъв, като сме пътували дълги разстояния в самолети, в автобуси, в влако, уникално чувство за хумор. Да, просто така весело минаваха турнетата. Те не бяха малко. 7-8 години изкарахме по пътищата на Европа.
Искам да й благодаря за това, което ми е дала. Аз я слушам от 50 години, точно, от 3-4 клас. От плочи, естествено. И искам да й благодаря за това, което е дала и на мен, на по-младите музиканти. Ние вече не сме млади, но тогава бяхме млади, нали? И продължава да дава на съвсем младите, защото тук е истината. Сега, до Румяна Милушева е седнал Петър Петров. Те двамата пеят в дует. Ще ги чуем след малко. Твоите думи за Калинка Вълчева днес на нейния юбилей. За мен е чест и удоволствие, че се познаваме с Калинка Вълчева, мога да кажа, от моите бебешки години. И до днешен работим заедно и има какво още да уча от нея. Много, много, много неща. Искам да й пожелая, че тя е на почет в нашето семейство и в цяла Добруджа и в цяла България. Да, и пожелая да бъде все така борбена, все нови песни, нови песни. Жива и здрава и на много елета, госпожо Вълчева. Обичаме ви. Жива и здрава да си, Калина. Страхотни неща и различни, казахте за нея, за което и аз ви благодаря. Сега още песни с гласа, с неповторимия глас на Калинка Вълчева. Глас ми Няма как Калинка Вълчева да не запее днес и в студиото на Иденашенската музика. Слушаме първата и песен «Префръкнали са два гълъба». Чиса кацнали
всички гости в студиото казаха. Артист до мозъка на костите се е Калинка Вълчева. Сега е една бърза, типична доброжанска песен в нейно изпълнение. Димке, Димке! Уважаеми зрители, ще чуем и гласът на дъщерята на Калинка Вълчева. Това е Румяна Милушева в дует с младия певец Петър Петров.
За певица от ранга на Калинка Вълчева 60 минути са много малко време, в което можем да се насладим на нейния глас. И все пак днешното издание на Иденашенската музика посветихме с много любов, с много желание на нейният празник. Пожелаваме и от твое име, от името на целия екип на Иденашенската музика и пожелаваме да бъде много здрава и много щастлива. Завършваме с последното нейно изпълнение и се надяваме, че тя ще ни радва и занапред с красивите доброжански песни. От нас довиждане! Виждане!